Good morning. We are in Czechalica. Okay, this is a hunting area that we want to hunt partridges and pheasants. Здравейте, уважаеми зрители! Колегата ни призна, че неговата стихия се крие в едрият лов. Как да пропуснем и тази възможност? Затова се отправихме към ловно стопанство Тъмреш. Преди да се впуснем в нови преходи, ловецът трябваше да простреля пушката. Не можем да разчитаме на случайност. Трябва да сме сигурни в оръжието и оптиката. Сега сме на едър лов и виждате... Ще прострелям пушката. Сега и тя... Да, сега и тя ще простреля пушката. Браво! Използваме момента нашия професионален фотограф да направи хубави снимки на Надя. Влязохме обратно в базата. След кратка закуска, ловецът се преобрази, готов за новият ловен ден. След корекции пушката удари 2 центъра.
Okay, good morning everybody. Today is our deer hunting day, and we arrived to Tumurish. It's a nice place, nice mountain with nice guide, with nice people. We have the photographer, we have Ivo, our main guy here. So now we are heading out to, I think, 20 minutes of drive to the location. It will be steep mountain, so we have to be careful. We are ready to shoot a fallow deer today, and hopefully we will be lucky and we will share with you more pictures and more videos. So we have cameraman, the video man, we have the photographer, professional photographer, we have the best guide here, and of course your friend, the best hunter. See you. Okay. Започнахме да се изкачваме на все по-високо. Скоро щяхме да достигнем крайната ни точка. Спряхме под едно чакало. Щяхме да продължим на ход. So that jacket was protecting from cold. Now I don't have jacket, so okay. Shots, photos with this. Okay, now you take. So this. Спирахме и се оглеждахме. Запазвахме тишина. В близост имаше множество хранилки и солища. Но заради вятърът и голямата площ на стопанството, приближаването на дивеча можеше да се окаже трудно. Продължихме по пътеката с бавна крачка. Облаците бавно се спускаха над планината. Вятърът утихна. Отново чухме песента на птиците. Есента беше отсветила гората в кафяво. Често поглеждахме между голите дървета. Надявахме се бялото огледало да издаде присъствието на поне един елен.
Еленът Лопатар е типичен представител на семейство Еленови за Европа. Археологически изследвания показват, че е бил разпространен по нашите земи още преди 12 000 години. Неговият обхват е стигал до западната част на Азия, където е бил домът на персийският елен Лопатар, индивид, известен с по-големият си размер и рога. С развиването на хората и държавите значително се намалява размерът на горите, а с него и популацията на лопатарите, които дори изчезват в много райони на Европа. Още древните римляни забелязват тази тенденция и разселват екземпляри на вида за ловни цели във Великобритания. От тогава до днес лопатарите са разселени в множество краища на света, чак до Нова Зеландия. Интересен факт е, че лопатарите на остров Родос са значително по-малки от тези в Централна и Северна Европа. Въпреки това, изглеждат идентично. През 2005 година учените установяват, че в действителност тези животни са генетически различни от всички популации на елените и затова са предоставени със статут на изчезващ вид. Още на входа на пристанището в Родос може да видите статуята на Елен Лопатар, заемаща мястото, на което колосът е стоял преди 2000 години. На пътя намирахме и следи на горските обитатели. Те обаче изглежда бяха решили да се скрият от нас. Оставихме пътя и се отправихме надолу по склона. Излизайки до края на гората, забавихме ход и спряхме.
водачът ни се възползва от възможността да захрани хранилките. Ако нямахме успех, вечерта щяхме да се върнем тук, но на чакалото. Предстояха ни още дни на лов, в които слуката щеше да се присъедини. We just finished deer stalking. We didn't find any deer talking. Alright? So now we'll go back to the lodge, have lunch. We'll put some corn for my deers. We'll come back and say, hello deer. Нашия гост никога не беше се качвал на кон и сега сбъдна детската си мечта. Преди ловът на лопатар реши да поязди малко. Една услуга, която се предлага от стопанството и той реши да се възползва от нея. Надявам се да не падне, защото е важно след обяд да има слука. Ето, че днеска нямаме късмет. Вижте само каква мъгла излезе за около 10 минути и няма вдигане. Решаваме да прекратим излета и утре отново се надяваме да имаме слука. И времето да бъде с нас най-вече. Ето, че и заваля, решихме наистина да приключим.
Времето продължи да се влошава. Затова променихме и нашите планове. Hi, good morning. So today is our fourth day of hunting. Today is Friday on the 27th of November 2015. Today we came to a new location for deer hunting. Yesterday we were not lucky, so hopefully today we will be more lucky. We just arrived. It's like 50 kilometers away from Sofia. The place is called Pravets. It's a new reserve here. Let's hope that things will work to our advantage this time. And we'll be right back with you again. Thank you. Намираме се в ловно стопанство Правец. Надморската височина от 400 до 1400 метра се намира върху силно пресечен планински терен. Първоначалните ни впечатления бяха много добри. Несъмнено обаче е дивечовото разнообразие. Дом намират повечето представители на европейските животински видове. Построена още през 1971 година, това е бивша партийно-правителствена резиденция, използвана от властта на Народна република България. Можем само да подозираме какви решения са били взимани тук. Колко много история впита в тези стени. Днес обаче това е ловна резиденция. Във всяко помещение наблюдаваме ловните мотиви. Овековечени от препараторите, животните ни наблюдаваха от стените и подиумите. Не можем да не признаем мащабите, с които е действано. Нашата обиколка продължи. Гончетата също бяха превъзбудени. В стопанството често се извършва лов на дива свиня чрез гонки. В случай на ранено животно ще разчитаме именно на кръвоследниците да открият едрия дивеч.
Времето беше доста влажно. Очакваха ни дълги преходи. Затова ловеца не пропусна да сложи и гамаши. Предстоеше ни лов на елен лопатар. Смятахме да проверим на ход множество места, както и да се качим в чакало. Навлизайки в гората, забелязахме пресни следи. Вече пазихме пълна тишина. Спирахме и водача оглеждаше наоколо. Тук гората беше по-рядка и забелязването на животните беше по-лесно. Но важеше и обратното. Трудно щяхме да ги приближим. Приближавайки хранилка, забелязахме движение и спряхме. Нямахме пряка видимост към животното. Щяхме да изчакаме, за да видим какво е то. Не след дълго се показа един елен. Изглежда животното ни забеляза и се прибра в гората. Минута по-късно имахме далечна среща с муфлон. И той не е обект на нашия лов. Все пак се радвахме, че денят започва с срещи на разнообразен дивеч. Нямаше да откажем и на среща с хищник, но знаехме, че шансовете за това са много по-малки. Приближихме ново чакало и спряхме на ръба с гората. Възможно беше пред нас да има и животно. След като се убедихме, че е чисто, продължихме прехода. Над нас отново се спускаше мъгла. Изглежда изминатото разстояние нямаше да ни спаси от нея. Въпреки това, щяхме да покажем упорство. За сега видимостта беше много добра.
Белите огледала на няколко кошути ги издадоха. Животните обаче ни видяха и с леки подскоци се скриха. Нас ни интересуваше среща с мъжки екземпляр, с мощни и симетрични рога. Мъжките индивиди са по-дребни от тези на благородния елен. Именно формата на рогата носи и името на вида. Като повечето представители на еленови, женските са без рога. Много често при лопатара се среща и бялата форма на окраската, без това да е албинизъм. Също така се наблюдават и почти черни животни. Лопатарът е най-непретенциозният към местообитанието си еленов вид. Той се приспособява успешно и към най-нископродуктивните местообитания на сухи и бедни почви, с малко убежища и почти без горски площи. Дребните видове са застъпени повече в храната му, отколкото при останалите еленови. Следователно, той е видът, който нанася най-малко вреди дървесните и храстовите видове. Трофеят на различните видове елени несъмнено е много ценен. В България има само 3 представителя на семейство еленови – благородният елен, еленът лопатар и техният по-малък братовчет – срандакът. И трите са обект на лов. Въпреки това, трудно могат да бъдат объркани тези животни. Освен разликата в размера, се наблюдава и значителна разлика в рогата. Женските екземпляри, известни още като кошути, не представляват интерес за нас в случая. Приближаването до животните до момента се оказваше изключително трудно. Спазвахме движението срещу вятъра, но това не беше достатъчно. Тръгнахме да се изкачваме нагоре. Оттам по-лесно щяхме да забележим потенциалният трофей и се надявахме, че ще можем да изберем подходящият път към него. Междувременно, по скалистият склон забелязахме още животни.
Изкачвайки се на по-високо, мъглата стана по-гъста. Въпреки това, не се отпуснахме. Продължихме да стъпваме тихо и да оглеждаме теренът. Решихме да се качим на едно чакало. Очаквахме, че пътят нагоре ще ни отведе към още по-малка видимост. Надявахме се, че на хранилката и солището ще излезе животно с добри трофейни заложби. Мина час, но тишината беше обзела гората. Решихме, че е време да потърсим нови възможности. И за това слязохме от чакалото. Спуснахме се надолу заедно с мъглата. Пред едно от чакалата забелязахме силуети на множество кошути. След известно взиране видяхме, че с тях има и добър мъжкар. Редовните грижи за изхранване на дивеча допринасят за неговата популация. Отстрела на хищник и защитата от бракониери също. Само по този начин можем да се надяваме на толкова много срещи с дивеча, без огради или ограничения. Качихме се над чакалото и моментално видяхме Елена пред нас. Ловецът побърза да се прецели и стреля. Супер! Don't laugh, okay? Don't laugh.
I hurted myself a little bit in the viewfinder of the gun. So when I shot, it came back. It's okay. I'm happy. Пуснахме кучетата. След изстрелът, животното се беше отправило към гъстото. Възможно беше и да е паднал на 50 метра, но нямаше да рискуваме. Изстрелът се оказа смъртоносен. Лопатарят беше успял да пробяга още 100 метра преди да падне. Кучетата го откриха бързо. Okay, so here is the fallow deer hunt. I just hunted one. It was shot exactly in the same place, 100%. So here is the deer. Hello, deer. Very nice, very nice, very nice. Very nice. Very nice. I'm very happy. Take more pictures, still pictures. They said it's around 70 kilogram full, and they will do the trophy with the skin on the head, and we will take the meat. They will prepare it, make it. Everything's okay. I'm very happy. Thank you very much, Nadia. Thank you, Ivo. Thank you, Kaloyan. You've been so great, and thanks for everything. I'm very happy. You made my day. Looking forward for tomorrow for another pheasant hunt, but I'm very happy today. Thank you. И така, отправихме се отново към базата за заслужена почивка. Предстоят ни още много дни на лов на различни представители на българската фауна. Защото, както знаете, ловът винаги продължава.